От 4 ноември Марс ще навлезе в знака Стрелец и ще остане там около 45 дни. През този период ще усетиш прилив на енергия, вдъхновение и желание да разшириш хоризонтите си. Всичко това идва от ентусиазирания дух на Стрелец, засилен от действието на Марс. Ще търсиш нови приключения, ще бъдеш по-склонен да поемаш рискове и да се бориш за своите убеждения. Марс ще те подтиква към спонтанни действия, но може да донесе и нетърпение или прибързаност. Използвай тази енергия, за да започнеш нови проекти, да пътуваш или да се обучаваш, но внимавай да не пренебрегнеш детайлите или да се впуснеш в конфликти. Ако усетиш напрежение, канализирай го чрез спорт или движение. Това ще бъде период на динамика, възможности и понякога предизвикателства, които ще изискват балансиран подход. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.